отколкото той е бил. Слагам точка на този дебат. Аз пък на никой не искам да приличам. И ще ви покажа един актьор, великолепен, чудесен и много талантлив, който прилича само на себе си. Става дума за Иван Юруков, който говори много интересни неща за пътя към съвършенството и въобще усъвършенстването. Сцената на София Summer Fest, където ти на 27 юли ще представиш най-новия ти филм До последния каприз и заедно с твоята група Терпентина ще представите новата ви песен Дъб вековен. Да, изобщо много нови неща. На 27 юли много се вълнувам, защото ще имам възможност тук да представим първо нашия филм До последния каприз, който е дебютен филм мой и на много мои колеги. А пък преди това от 19.30 часа ще представим и няколко нови песни от нашия нов репертуар с момчетата от Терпентина. Ще бъде една много специална за нас вечер, защото и музикантите от група Терпентина участват и във филма като актьори. Изобщо всички сме по някакъв начин свързани в тези два дебюта, да го кажем така. На кои хора казваме, че са капризни? Всъщност, филма До последния каприз е кръстен така заради произведението на Паганини, 24-те каприза на Паганини. Така че това е по-скоро игра на думи. Каприза като каприз, както познаваме думата, и като музикално произведение на автора. Темата ни занимава с стремежа към съвършенство у авторите, въобще у музикантите, въобще хората на изкуството. Ако може това да се каже, че е един вид каприз на твореца, би могло така да се нарече. Стремежа към съвършенство не може ли да ни погуби? Да, стремежа към съвършенство взима в своите жертви, това е мотото в нашия филм. Стремежът към съвършенство е живото поддържащо условие, но постигнатото съвършенство е загуба на интерес към живота. Така че пътя към съвършенството е по-важен, отколкото постигане на самото съвършенство. Цитираш една мисъл от Николо Паганини: на способните завиждат, на талантливите вредят, а на гениалните отмъщават. Така ли е? И завиждаме ли? Моите наблюдения, това, което виждам и което така срещам и чета в историята изобщо, мисля, че да, доста талантливи, способни, гениални хора са жертви на завист. Наистина, способните хора по някакъв начин трябва да се борят и с това. Трябва да преодоляват и това. Така си мисля. Сягаш и друга тема за агресията. Обръщаме ли достатъчно внимание според теб? Агресията се инспирира от всякъде. От телевизия, от филми, от сериали, от изобщо. Дори в новините по някакъв начин съществува агресията. И като че ли в днешния ден ние приемаме за даденост, понеже тя съществува и толкова. Децата ни приемат за даденост. И в случая нашия филм се занимава с това, кое стои на обратната страна. Кое е в противовес на тази агресия. Това е изкуството, това е стремежа към красотата. И въобще нашите герои с това се сблъскват и им се налага да разпознават красивото и да се стремят към него. Трудно ли е да обръщаме внимание само на красивото и на доброто и всичко негативно да оставяме настрани? Да, я знам, като жи, може да се счита за скучно по-скоро, а не толкова трудно. Но пък стремежа към красотата е много интересен път, изпълнен със себепознание. Лесното забавление, може би това е привлекателното, че е лесно. Докато стремежа към красотата изисква много повече усилия, отдаденост и готовност изобщо, нагласа и тия неща. Като го слушам Иван Юруков, когато много харесвам, отново подчертавам си, мисля, че от всички творци, актьорите са най-всестранно развити и истински ренесансови личности. Доказателство и нашия Дарко, те рисуват, пеят, танцуват, превъплащават се в образи. Въобще, браво! Аз не само го харесвам този човек, аз го обичам. Ние сме съученици. Дори са ученици. От едно потило сме, както се казва. Да. Обаче аз искам малко да поспоря с него по повод на така достигането на съвършенството. Според мен съвършенство е невъзможно да се достигне. Това е, да, не смятам, че това е категория, която би трябвало да се така съотнесе към въображаемото. Но пък съм напълно за това човек да се стреми да се усъвършенства. И да не се задоволи и да каже, особено когато е постигнал някакъв успех, че това е върха. И между другото, точно тази идея за усъвършенстването, тя заляга в основата на религиозни учения, на изобщо в основата философски теории. Защото човек трябва непрекъснато да се стреми да бъде не само в работата или това, което върши по-добър, в своите отношения с колеги, с близки, трябва да се взира в себе си, но да достигнеш съвършенство за мен е абсолютна иллюзия. Точно заради това, аз пък тук бих се съгласил с него, защото... Не можеш да достигнеш съвършенство. Не, че можеш.
а че да се стремиш към съвършенството и хората, които по някакъв начин достигат съвършенството, те наистина почват да губят интереса към живота. Точно заради това, понеже съществува у всички нас този интерес към живота, към все по-голямото развитие и може би заради това още не сме достигнали, можем да кажем, че не сме достигнали съвършенството. Има още много път към него. Смятам, че стремежът... Който и да каза, няма и да го достигнем. Да, и стремежът към съвършенство може да бъде дори пагубен от друга гледна точка. Нали, ако не си доволен от това, което да се фиксираш, не достигаш до него, почваш да задълбаваш вътре в себе си и наистина може да отключи пък други. Ами погледнете от друга гледна точка, физиологично, в днешно време, колко жени. Или мъже също се опитват да достигнат съвършенството физически. Физически се подлагат на път, плочки сега ми казва режисьора, който изслуша, но ми завиждам, това е отделен въпрос. Да. Но колко се погубват, дават и пари, се обезобразяват, само и само да постигнат това съвършенство и понеже сме свикнали да обвиняваме, че едва ли не, само България го има този синдром. Вчера се видях с един познат от Швеция, които казаха, че шведските момичета на 20-20 и малко години започват също да се слагат филари, ботокс и козметични процедури. Това е според мен някаква криворазбрана дефиниция за съвършенството, защото всичките тези момичета се стремят към еднаквост, да приличат на някого. Сега не казвам, че за всички жени се отнася това, за всички момичета. На тези, които се подлагат на този тип интервенции, за да могат да постигнат съвършенството, отиваш при доктора, искам да съм съвършена, искам устните на Анджелина Джоли. Не, те искат да си сексапилни, иска да приличат на някого. Това според мен не бива да се връзка със съвършенството. Ама именно. Съвършенството от различните хора е различно. Всеки има различна представа, ако ще е за съвършенство и за външен вид, и за...